За втори път вече ми се случва един и същ проблем. Когато ви се наложи да използвате този бутон, който изсушава стъклата, вентилатора се включва на максимална степен и клапата обръща на топло. След като вече издуха стъклата и решите да го спрете, продължава да духа топло, т.е. клапата не обръща на студено. И вие както и да нагласите климатика, дори да го сложите на най-ниската температура, отдухалките продължават да духат топло, което всъщност е доста неприятно. Дори на минимум да го сложите на лоу, клапата за топло и студено не обръща и продължава да духа топло. В летните месеци, в жегите, навън е 30 плюс градуса, както в момента, а от духалките духа само и единствено топло. Сега ще ви покажа как се справих с този проблем. Сваляме кората. Ето от тук има едно палче, което се издъпва с една ръка. Така. И тук ни се отваря бушонерата. Много е важно да дадем камиона на положение на контакт и да извадим ето този бушон 38. Чакайте, че не може да го фокусира. 38 бушон, ето го, 20 амперов. Вадите го, докато ключа е на контакт. След което връщате контакта. Пак давате на контакт. Слагате бушона в гнездото номер 38. Когато запалите камиона, вече би трябвало всичко да работи. Връщаме капака на мястото му и проблемът е решен. До следващия път, в който ви направи пак същия проблем. Ако имате въпроси, пишете в коментарите.